People say football never changes. EA Sports. It's in the game. We see it differently. Football has changed. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате, днес играме FIFA 2016 и най-накрая се завръщаме след 3 месечно чакане. Знаете, нямах достъп до акаунта си, но най-накрая успях да убедя Origin, че акаунта е мой, да ми изключат верификейшена и да си сменя имейла, защото едните ми казват, нали, от почтата ми казват, че Origin са виновни, Origin ми казват, че от почтата са виновни, накрая просто ги убедих, че акаунта е мой, смениха ми почтата и вече няма никакви проблеми, нали, много ясно. Та, завръщаме се с FIFA 2016 и ще доиграем играта докато не излезе FIFA 2017. Освен това искам да ви кажа едно много готино нещо, което много от вас може би ще го направят. Всеки от вас, който си преордне FIFA 17 от OZONBG, линк ще има в описанието, може да видите там, че ще получи една панини фигурка и едно албумче като подарък. Освен това, всеки, който си я преордне от там, ще участва в специална томбола всяка седмица за PlayStation 4, една яка видеокарта и ваучер от 500 лева, т.е. по 3 награди всеки месец. Освен това, хора, аз ще дам нещо от мен като подарък. А то няма да бъде точно като подарък, но на първите 100 човека, които закупят FIFA 17 от Озон като преордър и след това покажат като ми изпратят съобщение във Фейсбука със снимка, че са преорднали FIFA 17, ще бъдат добавени лично в Origin-а. Изтрих си всички приятели в Origin. Ще бъдат добавени лично като приятели в Origin-а и ще участват в един мой клип, като направиме матч с тях, което мисля, че ще бъде много готино. Та, ако до сега не сте намирали смисъл да си я преордвате, вече имате. Така че, хора, замислете се добре. Първите 100 човека ще бъдат добавени в Origin-а и няма да бъдат трити никога оттам. Освен това, ще могат да участват в мои клипи и да играем заедно. Не знам какво е по-хубаво това, но все тази, хора, вие си решавате. А сега е време да започнем и с правенето на нашия отбор. Както виждате, трябва да използваме драфт токена, аз имам само един. Така, да избереме схема. С коя схема ще играя най-добре? 4-5-1. Предполагам с нея ще се спра най-добре. Меси! Yes! Така. Меси или Роналдо? Меси много ясно бе. Защото това какво беше? Team of the Year ли беше? Нямам идея, но все пак не ме интересува. Да видим кой ще бъде нашият нападател. Уи, Суарес! Вау! Ще успя да събера моя отбор на Барселона. Я да видим сега. Отляво! Чакайте са. Нямаше ли? Защо не ми дава да превилна? What? Нещо тотално бъгна. Не ми дава да превилна. Нямам никаква идея. А, не. Добре, все тая. Взимам кака. Да видим тук. Сериозно? Чудя се. Перу или Швайнито. Кой да взема? Кой от двамата да взема? Перу взимам. Така. Мале, ето тук сега стана много, много лошо. Тори Крос. Много ясно. Леле, Ракитич. Няма какво да се чудя. Прекрасно. За сега, прекрасен избор. Да видиме. Мащерано. Карвахал. Така, супер. Плюс, че мога да направя малко разместване после. 100% кемистрито ще стане на 100.
Добре. Вадя много голям късмет. Тук вече е сета, кой ще взема май. Ще взема просто най-високия оверал, е така. Ако направим... Опа, не така. Така ще има бонус chemistry. Така няма да стане. Те ако ги разменя, няма да има никаква разлика. Така ще стане минус, минус, минус. Добре, о, вратар не сме избрали, бе. Сериозно! Добре, вратарите ми съкват. Да се надяваме сега на добър вратар. Панаха ми се... доста вратарчета. Същото всичките са вратари тука. Да, супер. Съм най-високия оверал. Така замествам. Казано, тук няма значение кой ще взема най-високия оверал. Майкон! Ми... За какво са... За какво ми е той от Зенит и той от Галата Сарай? Просто безмислено е. Всъщност, мога да направя малко... магии. Ето така. Аз знам, че той е десенбек, но какво да се прави. Трябва ми някой, дето играе в Испания или... брат. Сериозно. Той даже ще ми го намали. Ужас, чакай. Обаче ако... трябва ни поне двама играча. Нищо не става! Защо? Колкото и да си зле, пак ми намалява, защото... бас якото, хора! Нещо, нещата не се получиха така, както трябваше! Мале, Куин! Той да го пропуска. Yes, bitch! Сега принципно, ако го сложа тук, ще... не ми дава, сериозно. Така. Ако направя някакво разместване... чакай, бе. Защо да намалява? Принципно, това е малко тъпа схема, защото виждате сега как ми прецаква. Майко, иначе събрах доста добри играчи. Единствено, Пиро и вратаря ми прецакват малко нещата. Но вярвам, че ще се промени това нещо. Филипе Луис. Яко! Добре, вече имаме и ляв бек. Супер. Не, това път няма да помоля, защото... нищо. Здраве да е. Така. Това би трябвало да оправи нещата с Пиро. Защо пък да намалява, бе? Стига! Оф, те па тия не са испанци за това. О, супер. Карет на капел! Уау! Е, това е, хора, добър късмет. Е, това е. Просто... взимам го. Събрах всички мутанти в един отбор. Сега ако ги съберат тези двамата... ето така. Принципно... той трябва да играе отляво, отдясно, но Меси е там. Така че ще си оставя Меси. Тези ако ги разместя, не, няма да има... нищо. Единствено вратар. Моля ми се за вратар. Сука. Добре, нямахме кой знае колко голям късмет с вратаря, но с останалите играчи мисля, че се получи идеално. Нямаше как май да стане по-добре.
Всички играчи са от големи отбори, единствено единият ми централен защитник е Атлетико Билбао, но и той е голям отбор, така че и Варталя. Иначе всички други от Реал Мадрид, от Реал Мадрид и от Атлетико Мадрид. И от Барселона. Аз колко отбор... Да, все там. Малко се обърках, но все тая. Да видим сега кой ще ми бъде треньор, кой ще ми бъде треньор. Естествено. Така. Добре, не ме учи. Squad rating 182. Колкото толкова. Време, хора, да започваме и с мача. Така, намерих опонент. Да видим сега неговият отбор. С какъв екип да бъда аз? Ето с този, на Валенсия. Така, и какво има той? Естествено, че има Роналдо, нали? Да, значи, Роналдо. О май гад, Неймара му е по-добър. Мале. Добре. Трябва много да внимавам от Гризман. 91 оверал. Опасна работа, все пак. И аз имам доста добри играчи, тъй че да видим сега какво ще направим. Добре, бе извършено нарушение срещу Гарет Бейл, само че знаете, че той е голямо чудовище. Продължава пас към Суарес. Не, това е Меси! Меси! Арабе! Майко, не успях. Неймар влиза в наказателното поле. Неймар! Какво прави Неймар? Ще стреля! Града! Не! 1-0. Нямаше засада. 1-0. Много, много лошо начало, защото с дългата почивка, естествено малко съм станал ретард, но все тая хора, сега ще се завърнем бързо, обещавам ви. Еба си доброто завръщане. Какво да направя? Той да, не ми дава просто възможност да игра с топката. Аз седя и гледам. Вратаря буксира. Топката на крака на Роналдо и той ме разстреля. Сега обаче, Луис Суарес, да видиме! Ехе, стига де! Добре, фаул. Но това трябваше да е гол. Сега не се знае дали ще вкарам, все пак Меси е за топката, брат. Я да видиме. Меси, изстрел! Вратаря безпроблемно изчиства. Да видим сега от Тъгов. Ракитич! Ето концентрирането! Нищо. Добре, сега грешка в защита. Ще следва центриране. Ето го и него! Бе извършено нарушение обаче. Сега ще имаме фал. И жълт картон. За някои от неговите играчи. Ще центрирам. Нямам какво друго да направя. Ето го и центрирането. Нищо не направих. Но все пак сега! Дави ме! Изстрел! Колко близо премина само. Много близо бях до попадението, но за жалост отново не успях. Добре, сега добра възможност да видиме! Суарес! Майко, защо избързах? Защо избързах? Също това не беше... Май Суарес, не знам, няма идея кой беше. Но, защо трябваше да бързам и да бил там? И така хора, това е крат на първото по време, за жалост губя с 0-2. Той имам повече изстрели, но все пак аз имам доста добри възможности. Защо сега ме хвана много яд? Онзи удар, дето я бих отдалеч, майко, колко се ядал съм. Той притежава топката доста повече от мен и това не ми позволява да играя много с него, което е лошо. Но сега се опитам да променя това. Ракитич! Ракитич! Стреля! Стига! Егов! Добре, поне да го имам сега. Ето го центрирането на Ивана Китич, вратаря излиза високо. Първа топка. Кой е това? Меси! Не успя да стреля за жалост. Сега добра атака, изстрел! Айде! Бързо! Суарес! Ще те убия, брат! Ще те убия! Защо не мога да вкарам? Какво става? Тони Крос! Изстрел на Тони Крос! Града!
Айде бе, кога ще вкарам аз гол? Кога ще вкарам аз гол? Гради чудесак. Всичко, но не е гол. Не, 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 не. Е, това е. Значи, какво прави той? Не прави нищо цял матч. Нали, освен първото, дето там, айде, разбиме. И сега, някакъв еба си гола. Да. Признавам, защото този пич прави много финтове. Аз не мога да ги правя, поне съм в клавиатура, а не мога да играя с джойстик. Но, стига бе, това вече... Какво да кажа, той вкара от всякъде. Аз каквото и да правя, няма вкарване. Ето сега! И най-накрая вкара гол! Ие! Браво! Разгере! Вкарахме гол, хора! Това трябва да се запише някъде в рекордите на Гинес. И така, хора, приключите с този матч. Никакъв, ама никакъв късмет, поне да си бях карал тия голове, дето като го натиснах, направо го направих на мармалат. Ама, няма такива, врач. Просто, аз имам 10 изстрела, той има 10 изстрела, е какво? Аз имах 3 изстрела, 7 изстрела съм направил, той направи 2-4 изстрела. И ми вкара, колко, 2 гола. Пример, ако влизаха, така ще е много хубаво, ама за жалост, виждате, не стават нещата. Така да, това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, много харесало, оставете ми коментар и да се молите за моят канал, за да ме следите всеки ден. Бори чак с бъде, ще си видим следващия клип. Чао!